Историята за Орфей е дълбоко проникновение в човешката природа и нашето съществуване. Неговото пътуване в Хадес, за да спаси Евридика, символизира борбата на духа за освобождение от материалната ограниченост. Тази трагична любовна история е всъщност мъдра метафора за вечната схватка между двете сили в нас – духа и материята. Орфизмът, създаден в нашите земи, подчертава безсмъртието на душата и нуждата от пречистване. Ученията на Орфей формират основите на мисловния напредък, оказвайки влияние върху философи като Питагор и допринасяйки за развитието на учението на Хермес. Неговото наследство не само обогатява ранното християнство, но и остава като фон за прогреса на западната цивилизация, изразявайки универсалните истини за човешкия опит и духовния стремеж. Знаете ли, че основите на нашата цивилизация, които я правят достоен претендент за Третия Рим, са положени от Орфей? А какво свързва Орфей и бунта на Спартак?